Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Проливните валежи в Плевен и областта нанесоха големи щети върху инфраструктурата и реколтата. Поражения след снощните гръмотевични бури има и на други места в страната. Ситуацията на живо след малко в емисията. От днес до края на юли са в сила противоепидемичните мерки срещу разпространението на коклюш. Какви са промените в имунизационния календар? Република Северна Македония с първа жена президент и двоен триумф за ВМРО ДПМНЕ. На 9 май София посреща Деня на Европа със специални тържества и триизмерно видеомапинг шоу. Добър ден, започват обедните новини по света и у нас с мен Владимира Илиева. Честваме Деня на Европа. С много инициативи у нас и чужбина. Преди обяд политически коментари за бъдещето на Евросъюза, очакванията от предизборната кампания у нас и резултатите от вота в Република Северна Македония. Президентът Румен Радев очаква съдържателен политически дебат, а премиерът предупреди, че може да има забавене с отчитането на изборните резултати. Защо? Отговорът сега от Милена Кирова. Добър ден! Добър ден. Димитър Главчев каза, че е научил тази новина вчера и че по думите му действително може да има забавяне на отчитането на изборните резултати, защото ще се отчитат три пъти повече числа, ще се смятат повече числа от изборната администрация, а както знаете, тя е в същия състав като предишните избори и така на практика може да се получи това забавяне. Главчев направи това уточнение с думите, че не трябва да се търсят някакви други причини за отчитането на изборните резултати и затова е решил да ни го съобщи днес. За това ще разговаря и с Централната избирателна комисия. Знаете, че има и срокове за обявяване на официалните резултати след края на изборния ден. Като на наш въпрос премиерът отговори, че очаква тези срокове по закон да бъдат спазени. И като заговорихме за избори, те ще бъдат 2-1 за национален и за европейски парламент. Президентът Румен Радев заяви, че очаква по време на тази кампания да има по-малко черен пиар. А що се отнася до изборите за Европарламент, държавният глава призова политическите участници да не се фокусират само върху националната кампания, и по този начин да изместят дебата за Европа. Държавният глава, както и премиерът Главчев и представители на всички политически формации бяха по-рано тук пред президентството, където беше издигнат и флага на Европейския съюз в Деня на Европа. Но повече за политическите послания вижте в репортажа. В Деня на Европа и месец преди изборите президентът Румен Радев призова кампанията за национален парламент да не заглушава и да не измества напълно дебата за бъдещето на Европа. Нашето общество очаква един съдържателен политически дебат. Очакваме по-малко черен пиар и повече идеи за бъдещето на България. И всяка партия трябва да заяви как вижда това бъдеще, как ще направи България по-успешна и защо иска властта. И е крайно време дневният ред на партиите да срещне с дневният ред на обществото. Защото обществото ни очаква от партиите конкретни отговори как ще се решават именно наболелите проблеми на обществото, а не тези на партиите. И премиерът с призив за кампанията. Аз по-скоро бих казал да бъде честна и прозрачна кампанията, малко да понамалят градуса на напрежението, ма как? Кой съм аз да дам съвети на политическите партии? Главчев предупреди. На тези избори от изборните протоколи ще бъдат обработени три пъти повече числа, отколкото на предишните избори. Три пъти, забележете, повече числа, а броят в риковете е същия. Което от сега трябва да знаете, че ще доведе до закъсняване на официалните резултати. И
за да няма спекулации, че нещо се прави на тъмно, просто ви съобщавам този факт. Президентът очаква Европейският съюз да се ангажира по-активно с утвърждаването на принципите на демокрацията и на спазването на човешките права в страните от Западните Балкани. И нека всеки, който претендира да представлява България в Европейският парламент, да заяви ясни позиции, как ще допринася и за прогреса на целия Европейски съюз, но и за защитата на нашите национални интереси. След изборите в Северна Македония, президентът Радев изтъкна, че неговата позиция по отношение на югозападната ни съседка винаги е била открита и последователна. Аз мисля, че е крайно време, и то ще проличи много скоро, дали новият президент и партията, която спечели с решителна преднина тези избори, ще заработят най-сетне за европейската перспектива на Република Северна Македония или ще поемат по някаква друга посока. Винаги съм подкрепил европейската интеграция на Република Северна Македония, но при спазване на принципите за добросъседство и най-вече копенхагенските критерии за членство. А това ще рече промяна в Конституцията и зачитане правата на македонските българи. Отказ от езика на омразата, който се развихрива в тази предизборна кампания. Ревизия на учебниците. Уважение и защита на българското културно-историческо наследство в тази страна. Това са позиции мои, много ясно изразени, ще продължа да ги отстоявам. Премиерът и външен министър каза, че се надява Република Северна Македония да продължи европейската си перспектива. Ние от своя страна повече отстъпки няма накъде да правим. Още повече, че позицията, която имаме, тя е общо европейска позиция и на нашите приятели от Северна Македония сигурно им е ясно, че ако не спазят изискванията за приемане на членство в Европейския съюз, няма как да се получи. Според президента, влизането на България в Шенген по въздух и море е колкото положително, толкова има и отрицателни аспекти. Защото натиска към Австрия беше изключително голям, но в момента този натиск вече до голяма степен намаля, защото се казва ми ето тя България вече е в Шенген. Президентът каза още, че скоро ще издаде указ за промените в закона за хазарта, но не отговори дали ще наложи вето. Празникът на 9 май е посветен на мира и единството в Европа. На този ден се отбелязва годишнината от историческата декларация на Робер Шуман, с която се залага идеята за днешния Европейски съюз. Блокът отбелязва и 20 години от най-голямото си разширяване. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен избра да посети Литва, която е една от 10 държави, присъединили се преди 2 десетилетия към Евросъюза и произнесе реч в парламента. Повече от 90% от литовците гласуваха за присъединяване към Европейския съюз. И този избор промени не само вашата страна, но и цяла Европа. С присъединяването си вие ни напомнихте какъв е бил винаги европейският проект. Става дума за пътя ни към свободата, за историята на демокрациите, млади и стари, които заедно стават по-силни. Денят на Европа е за вас. А днес в 17 часа БНТ ще излъчи предаването Европа, моя дом. Двоен триумф за ВМРО-ДПМНЕ на изборите 2-1 в Република Северна Македония. Гордана Силяновска-Давкова ще бъде първата жена президент на страната. Тя получава над 300 000 гласа повече от досегашния държавен глава Стево Пендаровски. Освен това, ВМРО-ДПМНЕ ще разполага с най-много депутати – 58 в новия парламент на страната. Втора е коалицията, водена от партията на етническите албанци – ДСИ. Трети остава коалицията на ЧЕОС, до сега управлявалата партия СДСМЕ. Сега от Скопия включваме специалните ни пратеници там, Тоня Димитрова и Владимир Богдански. Добър ден! Добър ден! ВМРО-ДПМНЕ спечели много повече от очакваното и от това, което показваха проучванията на общественото мнение в началото на предизборната кампания. 58 депутати ще има партията в следващия парламент на Република Северна Македония, с 3 по-малко, отколкото са необходими за мнозинство в 120 местния парламент. Това обаче ще даде възможност на ВМРО-ДПМНЕ свободно да сформира управляваща коалиция. За първи път на тези избори Социал-демократическия съюз на Македония
Македония се класира като трета сила. Това се случва за първи път в историята на Република Северна Македония. В албанския политически блок най-много гласове печели Демократичния съюз за интеграция на Али Ахмети, но дали тази победа не е пирова победа, тъй като от желаният коалиционен партньор за ВМРО да ПМН е албанската опозиция Влен или заслужава си на Арбен Таравари. Каквото и да прави от тук нататък лидерът на ВМРО от ДПМН Християн Мицкоски, за да сформира правителство, едно е ясно. За да е стабилен този кабинет, са необходими промени в Конституцията и отблокиране на пътя на Република Северна Македония към Европейския съюз. Условие, което поставя всяка една политическа, албанска политическа формация в следващия парламент на Северна Македония. Какво казаха лидерите на основните партии в изборната нощ? Вижте. ВМРО да помене! Македония е свободна и Македония ќе биде вечна. Нема време за чекање. Го свикувам првиот работен состанок утре предпладне, а ова вечер да прославиме достоинствено онака како што нас само ни доликува. Радувајте се, радувај се Македонио, те ослободија достоинствено твоите синови и ќерки од ова робство овие 7 години. Денешниот резултат е разочарувачки. На СДСМ му е зададен тежок удар. Не само од граѓаните, туку и од симпатизерите и поддржувачите на партијата. Во наредниот период детално ќе ги анализираме овие резултати. Секако, во наредните месеци ќе треба и посериозно и подлабоко да го најдеме изворот и причините за овој поразителен исход. Пълно поражение за Социал-демократическия съюз на Македония и на президентските избори. Настоящият държавен глава Стево Пендаровски получи по-малко от 30% от гласовете на хората, а следващият президент на Република Северна Македония Гордана Силяновска-Давкова спечели над 65%. Стево Пендаровски плати и цена заради натрупаното недоволство на македонците срещу управлението на Социал-демократическия съюз на Македония и Демократичния съюз за интеграция. И още в първите часове след изборния ден вчера призна поражението си. Гордана Силяновска-Давкова заяви, че сега не е време за триумф и благодари на гражданите за подкрепата. Какво казаха двамата претенденти за поста държавен глава? Вижте. Има ли по-голема промена от таа за първ път в ова държавичка държава жена да стане председател? Има ли по-голема инспирация за умните жени? Нема. И аз мислам дека со мене држете ме до збор, кога ќе се обкружам со жени слични на мене, жени по моделот на Вацлав Хавел. Резултатите се јасни и немам намера подетално да ги образлагам. Сакам согласно резултативе кои ги видовме досега да им честитам на победниците, да им посакам успешна работа во следните 4, односно 5 години. Какво повелява Конституцията на Република Северна Македония от тук нататък? На 12 май се свиква извънредно заседание на парламента, с което ще започне президентския мандат на Гордана Силяновска-Давкова. Новият парламент на Република Северна Македония трябва да се събере на първо заседание най-късно 20 дни след обявяването на официалните резултати или около 28 май. В срок от 10 дни след това първо заседание президентът на държавата трябва да връчи мандат за съставане на правителство, а мандатоносителят, в този случай Християн Мицкоски, имат 20 дни да състави кабинет. Така се очертава най-късно до краят на юни месец Северна Македония да има ново правителство, начало с ВМРО ДПМН. Накъде ще води тази партия страната? Дали ще смени риториката, характерна за тях по време на предизборната кампания, риторика на конфронтация с съседите държави членки от Европейския съюз, България и Гърция, или точно обратното, ще търси път за отваряне на пътя на Северна Македония към началото на преговори за членство в Европейския съюз, ще разберем след като властта тук се установи в Скопие.
Тония Димитрова и оператора Владимир Богдански от Скопие за изборите 2 в 1. Благодарим ти. 50-годишен мъж оцеля по чудо, след като дърво се стовари върху колата му на отбивката на пътя Пловдив Хасково. Инцидентът е станал по време на разразила се буря в района на село Чешнигирово в община Садово. Силен вятър и проливен дъжд заварили Атанас Ганев на път за 1 май. Заради обилния валеж, който се е превърнал в вода на стена, шофьорът бил принуден да спре на отбивка и да изчака стихията да премине. В този момент върху колата му се стоварила огромна топола. Шофьорът останал затиснат между ламарините, но успял да излезе невредим през люка на покрива. Днес колата му беше изтеглена от отбивката в района, започна спешно разчистване на падналите дървета. Много силен дъжд с много силен вятър. Просто беше невъзможно да се кара и реших да отбия тук. И след една 2 минути изкорани се дървото и падна върху колата. Аз бях вътре. Нищо не мога да отворя. Просто люка. От него излезнах и без нищо да ми има. Не знам, късмет, Божие чудо ли е, какво е, не знам. Паднали дървета, изровена настилка, наводнени мазета и приземни етажи след проливния дъжд, който заля Плевен вчера. От 38 литра на квадратен метър измереното количество дъжд за по-малко от 3 часа в станцията на Националния институт по метеорология и хидрология в града. Вече започна описването и разчистването на щетите в града. Включваме сега Мирослава Георгиева оттам с подробности. Добър ден, както и ти каза, от рано сутрин започна разчистването тук в Плевен от нанесените щети от поройния дъжд, който снощи се излява около 40 минути. Интензивен валеж, силно увредена инфраструктура на няколко места в града. Наводнени автомобили, наводнени приземни етажи. За щастие няма бедстващи хора. И днес се опитаха наистина екипи от община гражданска, от МВР да разчистват улици. И както и сега можете да видите, дъждът продължава. От областна управа не са обявили частично бедствено положение, нито за областта, нито за общината, тъй като са сметнали, че на този етап ще се справят с ситуацията. Но ако продължи да вали така и до края на деня, ситуацията може да се промени. И на този етап спряно движението на няколко тролейбусни линии в града, които така е невъзможно движението по няколко улици заради изровената пътна настилка. Някои улици са буквално заличени. Хората така буквално чакаха с часове по спирките, докато разберат, че има обходни маршрути за градския транспорт. Какво още казаха от местната власт, областният управител на Плевен, кметът и директорът на пожарната служба? Нека да чуем. Проблема дойде от там, че над 40 литра на квадратен метър е паднал за изключително интензивен период. За по-малко от 30 минути и просто няма как да смогне каквато и да е канализация или инфраструктура на град Плевен. В селата няма проблем. Имаше само на село Ясенен републиканския път паднал от дърво. По отношение на тролейбусния транспорт има променен маршрут, който е обявен за гражданите и това ще бъде до отстраняване на тези поражения в пътната инфраструктура. Основното, което се извършваше, беше извеждането на хора, които са в наводнени автомобили и в невъзможност да ги напуснат. Очаква се и да бъде направена и оценка на нанесените щети от водната стихия. Мирослава Георгиева за проливните валежи в Плевен и щетите оттам. Благодарим ти. В село Скобелево, община Павел Баня, започна разчистване на щетите след падналите обилни валежи. Реката там преля и наводни улици. След свикване на кризисен щаб, ситуацията е овладяна. Няма пострадали хора. Грамотевичната буря остави снощи без електричество част от Павел Баня и няколко населени места в общината. Електрозахранването е възстановено.
И още от деня. Пожар пламна в емблематична за София сграда, къщата на бившия министър-председател Иван Гешов на булевард Патриарх Евтимий. Сигналът е подаден след 7 часа сутринта за пожар в мазен на тази знакова сграда. Няма пострадали, съобщиха от пожарната. Преди 3 години Върховният административен съд реши къщата, която е на гърба на кино Одеон, да бъде запазена като паметник на културата, вместо да стане 7-етажен хотел в центъра на София. Думът на българския министър-председател в периода 1911-1913 година се руши от години. Към момента няма данни за умишлен палеж на къщата, обяви служебният министър на вътрешните работи Калин Стоянов. Но все пак това е в процес на установяване. Мисля, че ако има нещо подобно, то ще бъде установено от колегите. От днес до края на юли в страната влизат в сила временни мерки срещу разпространението на коклюш. По последни данни, случаите на заболяването са общо 843. Над 80% от заразените са бебета до една година. Променя се имунизационния календар на децата и вече ще има възможност първата ваксина, включваща коклюш, да се поставя от навършването на 6-седмична възраст. Започват да работят и кабинети за препоръчителна, но не задължителна вакцинация на бремени. От Здравното министерство уверяват, че са осигурени достатъчно ваксини. Създадена е интерактивна карта с посочени по области места за поставяне на ваксина и телефон за връзка. Важно е да се уточни, че ако бременните жени искат да направят ваксината при личния си лекар, трябва да си я закупят. Русия отбеляза с военни паради Деня на победата, 79 години след победата над нацистка Германия по време на Втората световна война. По традиция, най-големият парад се проведе на Червения площад в Москва. Той се състоя само 2 дни, след като руският президент Владимир Путин положи клетва за 5-ти мандат на поста. Митинг-шествие «Безсмъртният полк на България» се проведе в София. Столичната община не позволи събитието. Организаторите се съобразиха и шествието премина не по пътното платно, а по тротуара. На събитието дойде руската посланичка у нас, Елеонора Митрофанова. Венци и цветя бяха поднесени пред паметника, костница на загиналите съветски войни. Бургас днес отбелязва летния Никул ден. За пръв път празникът се чества в морския град на друга дата, освен на 6 декември. Много са и празненствата, предвидени за днес, но още ще може да видите на нашия сайт bntnews.bg. Така се и разделяме от целия ни екип. Желаем приятен ден! Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.